Продължаваме в обратен ред мониторинга на различните схеми на измами или заобикаляне на изборния закон от гледна точка на предоставяне на информация от агенции, различни социологически агенции за активността, не само активността, но и към кого са повече проценти или избиратели са се насочили, към кои партии. Така че започваме от мелодия на годината, най-слушаните песни към 16 часа. С извареното неделно издание, произведено в България, класация мелодия на годината по мейла на радиото са гласували повече от 46,2 слушатели. Явно това е избирателната активност. Пълният текст. Нека да видим пълният текст. Кой иска да ни каже? Класацията песни на Радио Фокус е както следва. Кмете, хана здраве, кмете. 39,9%. Едно Ферари с цвет червен, стара автомобилна песен, така нататък, 18,8%. Шака Дъм, 11,3%. Черен влак се композира и така нататък. Или с други думи, нещата продължават. Информираността продължава. Явно няма кой да обърне внимание на тези агенции за какво изобщо, защо те реално заобикалят избирателния закон, извършват нарушения, които подпомагат и престъплението купка и продажба на изборни гласове. Виждате, че 47% е средната избирателна активност в страната към 17 часа. Така, вижте по-надолу, че тук става дума и за друга схема, класация за най-посещаваните ресторанти, при кмета. Явно тук се използват различни данни от различни агенции, за да може да се направи една съпоставка или сравнение между информацията на отделните агенции и оттам да се прецени какви мерки биха могли да се вземат още 2 часа преди приключване на избирателния ден. Сега да видим пак също другите агенции, дали Медиапул. Софиянци на изборен гастрол в Кюстендил, пернишките роми спазарени по 2 линии. Или с други думи, много сме против изборните измами. А вижте тук как реално се извършват те. Само че в друга форма. Генерал. Според тях към 14 са 37 на 100 са опитали от тях. Така. Сок от коктейл генерал, сок от червени боровинки, минерална вода и така нататък. Това вече може би ви показахме и в предишния мониторинг. Да видим и дневника. В момента е 17:28 часа, но тук някъде няма още информация за 17 часа колко. Имат само същата информация от 15 часа. Така че тук нещата малко се бавят. Палитрата от изборни измами явно е много пъстра. Подходите за обикаляне на изискването на изборния закон са също много. Изводът, че трябва да се направят съответните нормативни промени в нормативните актове и новия парламент действително да помисли и да вземе конкретни решения за предотвратяване, разкриване и измами като цяло и конкретно изборните измами.